качеството си на детски хранителен терапевт. Кога мога да започна да предлагам храна? Трябва ли да е био? Защо да е био? Детският апетит варира изключително много. Нещото, което виждаме негативна тенденция е, С пюрета ли да започна? На парченца ли? но не всеки ден на всяко хранене. Тези храни присъстват прекалено много в нашето ежедневие, без да го знаем. Това е не по-малко важно от какво ще сложим в чинията. Храни, които са произведени още преди това детенце да се е родило. Здравейте! Аз съм Маги Пашова, детски нутриционист и съосновател на Пюрео Био. Здравейте, аз казвам Поли и съм съосновател на детска кухня Флористо и на храните Пюрео Био. Също така отговарям на социалните канали, разговарям с вас родителите през всички тези години. Този канал се роди от идеята да поговорим за всички от тези неща, които си говорим с вас, клиенти, родители, които си говорим ние помежду си. Всеки ден. Кога мога да започна да предлагам храна? С пюрета ли да започна? На парченца ли? За каква възраст е подходяща дадена храна? Трябва ли да е био? Защо да е био? Откъде да я взема? Да съдържа ли подправки? Да не съдържа ли подправки? Всъщност, храната все повече се превръща в тема, която тревожи родителите, вместо да е част от грижата, от спокойствието, от удоволствието да отглеждаме деца. И в днешно време има и огромно предлагане на храни, но вместо да са по-спокойни, родителите са по-тревожни, по-напрегнати и всъщност ние като производители на храна решихме да създадем този канал като едно пространство за допълване на грижата, за създаване на спокойствие. Абсолютно като всичко друго, от всякъде ни заобикаля много информация, но ни се опитваме да я оценим и заедно с вас да създадем едно наистина подходящо меню, една подходяща семейна среда, в която дечицата и родителите всички заедно да се наслаждават на храната. Тук няма да ви даваме строги правила, към които да се придържате и да ви казваме това е правилно, това не е правилно, тази храна е подходяща, тази не е подходяща. Ще се опитаме да дадем отговори и в качеството си на професионалисти, и в качеството си на родители, така че да създадем повече спокойствие и повече удоволствие. Всички теми ще бъдат инспирирани и вдъхновени от разговорите ни с вас всеки ден в социалните канали, въпроси, които вие ни задавате и които виждаме, че много се повтарят и наистина са много важни за семейството. Ако темата храната като грижа и избора на детска храна ви вълнува, абонирайте се за канала ни, пишете ни кои теми ви вълнуват и искате да създадем епизоди за тях. А в този първи епизод искаме да си поговорим малко повече за ролята на родителите и производителите, когато става въпрос за детска храна. С Поли сме и едното и другото. Аз и в качеството си на нутриционист, детски хранителен терапевт, който се среща всеки ден с семейства, виждам, че родителите се нагърбват с прекалено много роли, когато става въпрос за храненето на децата си. Те се опитват да бъдат едновременно лекари, нутриционисти, шеф-готвачи, възпитатели, педагози, приятели. Твърде много шапки, които не е нужно родителят да носи. Всъщност, ролята на родителя е много проста. Той трябва да избере подходящата храна за възрастта на своето дете, за неговите хранителни потребности и да му я предложи. И с това ролята на родителя се изчерпва. Родителя не носи отговорност дали детето му ще хареса или няма да хареса тази храна. И да, нормално е не винаги всичко да се харесва на детето. Родителя няма отговорност детето да изяде цялата купичка, чинийка, всичко, което му е поднесено. Детският апетит варира изключително много. Има дни, в които децата са по-гладни, има дни, в които детето ще е по-малко гладно и няма да изяжда всичко. И това не ви прави лоши родители. И не е нужно веднага да тръгвате да го спасявате и да му давате друга различна храна. Така че спокойствието от това, аз избирам какво да ти предложа, ти избираш дали ще го ядеш, дали няма да го изядеш, колко ще изядеш, е една много проста за следване формула, която е формулата на успеха, но която, за съжаление, много семейства се препъват в желанието си винаги всичко да се хареса на детето. И да не забравяме, че всъщност родителят е пример за детето всеки ден, с всеки един малък наш жест, с всяко едно движение, всичко, което правим, децата ни наблюдават, улавят дори най-малките ни мимики и трудно можем да предложим на децата нещо, което ние самите не харесваме.
и те да го харесат. Ако ние се храним с удоволствие, седнем, наслаждаваме се на храната, а не хапваме нещо бързо на крак в движение, детето също ще придобие този навик и това усещане, че храната е едно семейно приятно изживяване. Дори не е нужно да бъде на самолетче. Даже изобщо не е добре да бъде на самолетче, изобщо не е добре да бъде с молбата: хайде само още една лъжичка. И също много често допускана грешка, която виждаме как родителите първо хранят детето, да са сигурни, че то се е нахранило, след това евентуално може, нали, те да седнат да се хранят. А това, което Поли каза, е нещо много важно. Общото пространство на хранене, на удоволствие, което детето споделя с родителите си, което родителят е пример, модел за подражание. Това е не по-малко важно от какво ще сложим в чинията. Да, аз мога да дам един пример с моето детенце Крис. Много често ни задават въпроса как да разбера, че детето е готово за хранене. При нас се случи така. Бяхме в една пицария, хапвахме пица, Крис седеше в мен и непрекъснато се опитваше, протягаше малките си, нали, ей толкова големи ръчички. Той беше на ненавършени 6 месеца, без няколко дни, и непрекъснато се опитваше да вземе от моето парче с ръчички и непрекъснато правеше ето така. Това, ако не е знак, че детето е готово да хапва. Да, интересът към храната определено е един от много важните сигнали за готовност за захранване. Ние ще направим отделна тема в канала ни по темата захранване, така че още веднъж, ако не сте се абонирали, направете го сега, за да не изтървете и следващите интересни теми. Тук в този епизод искаме да се спрем за кратко и на ролята на производителя на детски храни, защото вярваме, че това е много отговорна, много ключова роля. И ние в качеството си на такива имаме неща, с които абсолютно не правим компромиси. Не можем да говорим за всички производители, но може да кажем какво прави ние, какво ни води нас. При нас е много, много лесно, защото когато личните ти убеждения съвпаднат изцяло с това какво искаш да продадеш на останалите и смяташ, че е най-добро, пътят е много лесен. Не си позволяваш да вложиш продукт, който знаеш, че ти самия не би сложил на масата. Да замениш мазнината с някоя, която е по-евтина. Абсолютно е така, защото големият индустриален бизнес гони висока печалба, ниска себестойност и това често пъти идва на цената на компромис с качеството. Ако за големите компании това е окей, за нас като малки производители, малки бизнеси, наистина водещо е това в какво вярваме, това за какво заставаме с сърцата си, с убежденията си, това какво бихме дали на собствените си деца. Да не забравяме, че все пак ние храним и училищата и детските градини, в които нашите деца учат, и затова наистина е важно всяка хапка да бъде много свежа, прясна храна, която им дава енергия. И е много важно, че родителите всъщност в последните години започват да го изискват. Родителите са една много важна страна от целия процес. Все повече родители им питат за качеството на съставките, за опаковките, защо и как избираме дадени продукти, къде и как могат да ги получат по най-бързия, най-свежия, най-пресния начин, за да може наистина цялата тази верига от един дълъг производител произвел нещо в Англия, пътувало то със самолет, кораб, 3 влака и 4 буса, пристигнал след една година и още една година отлежал в магазина, това нещо всъщност да бъде избегнато. Но всъщност в тази цялата информираност на родителите, която поражда и взискателност, тази взискателност е колкото добра, така и може да бъде нож с две остриета, защото води до заблуди, до обърквания. Да кажем някои от най-честите заблуди, които пречат на правилният избор. За мен може би едната водеща такава е: ако е било е полезно, ако не е било не е полезно. Ние много често сме се чудили, нали, за нашите продукти, трябва ли всичко да е био, за да отговорим на това искане, но има случаи, когато биото го прави прекалено скъпо, недостъпно. Да, били сме изправени пред този избор, този зеленчук, през каква обработка минава и какъв той стига всъщност в чиниката на детето, и сме правили тези избори, кои продукти да бъдат био и кои от проверени доставчици. Много ми се иска да направим една отделна тема специално за биохраните и ще го направим в канала, но това, което тук ни се иска като послание да оставим, че в крайна сметка
Важно е храната да бъде с възможно най-чист произход, но не винаги био е гаранция за качество. И на пазара виждаме немалко продукти, които имат етикет био, но те са минали през такъв процес на индустриална преработка, че са загубили голяма част от полезността си и дори са се превърнали в нещо, което в крайна сметка не е полезно за децата, което е пълно с пълнежи, с консерванти и това, че изходната суровина е била био, наистина не превръща крайният продукт в нещо задължително полезно. То само гарантира, че не е отгледано с химикали и пестициди, които иначе се натрупват в нашето тяло. Да. Друга често срещана заблуда, която чуваме, е, че храната, особено за най-малките деца, за бебетата, трябва да бъде непременно готова, т.е. купена от магазина, защото ако е приготвена в къщи, майката може нещо да обърква. Ли ти готвила ли? Аз ще призная, че не съм готвила за моето дете, защото от най-ранна детска възраст ние вече имахме фористо. Дори аз тогава си похапвах от фористо. Аз пък маги съм чувала обратното. Всъщност, че не може, че е по-добре да не залагаш на купени храни, а ти да готвиш. И Ето. то в продължение на месеци наред. Аз съм виждала хора как пътуват дори извън България, носят буркани, цялото приготовление, в което с детенцето може да се гушкате, да си говорите, да си разказвате за Италия, къде отидете, какво правите, то минава в едно готвене и в едно наистина. Затваряне на буркани. Да. Да. Всъщност и двете крайности са точно това крайности. И то крайности, които създават напрежение, които отнемат от удоволствието от храната. Аз лично вярвам, че има място и за едното, и за другото. Самата аз съм готвила на моите деца, да не ме е затруднявало, но все по-често се срещам с майки, които казват: не мога да готвя, не умея, не съм го правила до сега. Или предпочитам, както каза Поли, да прекарам време с детето, вместо да прекарам време в кухнята. Всичко това е абсолютно валидно и точно за това има готови храни, предложения и те могат да бъдат използвани или може да бъде комбинирано готовото с домашно приготвеното. Може би нещото, което така виждаме обаче като негативна тенденция е, когато се избират единствено и само, т.е. залага се единствено и само на готови храни с много дълъг срок на годност. Храни, които са произведени още преди това детенце да се е родило, 2-3 години срок на годност, което на практика превръща тези храни в консерва. И както ние ползваме в ежедневието си консерва от време на време, но не всеки ден на всяко хранене, така не би следвало и най-малките, най-уязвимите, тези растящи, формиращи се организми да се хранят единствено и само с консерви всеки ден на всяко хранене. Да, напоследък от нас, може би седи по някой инфлуенсър или някой канал, в който се говори за здравословно хранене, много се обръща внимание на това храната да бъде регионална. Също така много се обръща внимание на начина, по който нашите предци са се захранвали. Когато някой ни каже: баба ми само била е яла, сега и ти само това трябва да купуваме на детето. Не е яла само бил, но нашите родители, нашите дядовци и баби са яли консервирана храна само през зимата. Само тогава, когато тя не е могла да бъде свежа и прясна. Тоест, чушките, доматите са се беряли, консервирали са се и в зимните месеци те са се ядяли. Но през цялото останало време те са яли свежа храна, която абсолютно в деня или преди 2-3 дни е била сготвена. Всъщност ние сме изключително щастливи, че на едно от изложенията, на които всяка година ходим на биоизложения за храни, за новости, за тенденции, видяхме HPP технологията, която позволява храната да бъде запазена по най-близкия начин, по който тя всъщност запазва своите свежи. Без да бъде сварена на висок градус, без да бъде стерилизирана или пастеризирана. Тези храни присъстват прекалено много в нашето ежедневие, дори без да го знаем. Изборът на приготвена, но прясна храна е най-доброто. Дали приготвена вкъщи или приготвена по друг начин, но наистина ние самите като родители да знаем какво значи прясна и какво значи пастеризирана. И пюрело е всъщност нашият отговор на тази потребност да не можем да го сготвим вкъщи. Нямаме време или нямаме умения или в момента не разполагаме с продукти. Искаме да вземем нещо готово, но това готово да не е консерва. Тази иновативна технология, която Поли спомена, HPP, High Pressure Pasteurization или студена пастеризация, която използваме в пюрело, запазва максимално хранителната стойност,
вкусовете на храната, нейният свеж домашен вид и вкус, но и дава един малко по-дълъг срок на годност, така че да може да я ползвате в рамките на няколко седмици, Да. а не Често като ни няколко години. попитат в социалните канали, като ни попитат, добре, като получа днес пюрело, как мога да го консумирам? Получавайки пюрело, си представете, че сте приготвили едно картофено пюре с малко рибка днес, прибрали сте го в хладилника, го вадите на следващия ден. Това е начинът, по който всъщност успяваме чрез модерната технология да запазим храната. Все едно сте извадили от хладилника и сте я приготвили вие сутринта или на предходния ден. Споменахме част от заблудите, от митовете, свързани с храната и детското хранене, част от страховете на родителите и наистина идеята на този канал е да го напълним с епизоди, в който да развенчаем и други от тези митове, да дадем повече спокойствие, повече увереност на вас, родителите, защото храната наистина не е просто това, което слагаме в чинията. Тя е и грижа, тя е удоволствие, тя е спокойствие и ще се радваме, ако с нашия канал успеем да ви го дадем. Да не забравяме, че храната е любов и това е още един от моментите, в който може да виждаме усмивката на нашето детенце. Абонирайте се за канала ни и очаквайте следващият ни епизод.